Дай. Това е невероятен патрон. Обаче като една повече... Не, той патрон е. Повече, но аз затова такова, защото Двете по-такова. по-слабо. То е 32 грама в този патрон. Лори! Той се е съвсем друго нещо този патрон. Ти заедно. Лори! Маячи... Лори! Там искам да пробвам на това. Бързо там. Лора! Ще наредим кутийки. Ето къде след това. Дай тубите сложи. Лора! Дай, бре. Само различна стрелбата. Това патрон е въобще... Виж как го стреля и какъв звук има и... Те фашкардат се малко, ама... С другия път ще знаем. Малкото златно кученце. Сега да пробваме с това искам да видя. Малкото златно кученце, то. Кържали има ли кържали? Кържали има ли? То ще се гледаме. Дръжи малко да пушка заредене. С кутия нищо не става, човек. Абе не става, бе, Стойчо. Остави тези кутии за какво? Още трябва ти голям весек, ти не можеш да видиш. Не можеш да снопа видиш, къде нищо отива, той не снопа е става. такъв. Ще му направя едно въженци метално. Не е това където. Ванка, иди до вашите бил вземе вестници. А? Иди до вашите бил После вземе ще такова, че да... кашона после ще го такова. Кашона ще такова те после. А кашона е по-голям. Вие нямате ли във вас такова? Вести никой не чете в нас между Дали другото. нямаш някакъв? Няма да. Аз с камията нямам с какво запават и... Взема това, ле, сложи две. Тя се разкарам въпроса. Нека се една повече за силва. Не бе, после кашона ще го такова ще... Старам се да сладя. Ще го разпарчетосиш. Кое? Кашона бе. Да, ама е слаб. Малко, да, знаеш. Няма да пробие ли какво? Ама като стрел на 5 патрона, после мога да разбера